Два от медалите на световното първенство по танцово шоу в Хърватия спечели 10-годишната Рая. България научи за нея преди 3 години, когато се появи като бебето Гринч на сцената на България търси талант по BTV. Рая участва на състезанието в Хърватия за 4-ти път. Като бях малка, тогава печелих 5-то място, ама не съм плакала. А като порасна? Като пораснах, започнах да печеля само първи места. Това е златен медал? Да. Колко златни медала имаш? 31. Рая е и световна шампионка по акробатичен танц и по спортна гимнастика. 3-годишна влиза в балетната школа на Роберта и изумява всички. Още на първата тренировка започна да повтаря упражнения, които ги правиха големите каки. Плюс това нямаше страх и почна да се премята в залата. На 5 години правеше неща, които се учат в 12 клас хореографско училище. Момичетата от школата на Роберта се върнаха от Хърватия с общо 4 златни, 2 сребърни и 2 бронзови медала. Когато обаче преди 10 години започват да ходят на състезания, нямат такъв успех. Първата надпревара, в която участват, е в Германия и никой от отбора не се класира, но си изясняват нещо важно. Това, за което аз не можех да намеря термин тогава какво точно правим, защото нашето е компилация между танц и гимнастика, всъщност се нарича танцово шоу. И няколко години по-късно, вече на световното в Хърватия, когато аз стоях само с 5 деца, тогава взехме 2 медала, 1 златен и 1 сребърен. Роберта е майстор на спорта по художествена гимнастика. По-късно завършва балетна педагогика и режисура. Като бях 8 клас, Видин Даскалов, лека му пръст, ме видя в Шумен на едно честване на БСФС Шумен и ме заведе при директора на музикалния театър в Шумен и каза: господин директор, искам това дете да играе на премиерата на Лелята на Чарли, която беше 2 дена. И аз наистина играх на премиерата и всъщност от тогава е моята любов и към танца. Успява да съчетае танца и гимнастиката в работата си. Започва да се занимава с деца случайно. Репетирахме в едно читалище в Хаджи Димитър и шефката на читалището ми предложи да направя и детска школа точно по същото време. И едно от тези първи деца е моята сегашна треньорка Мария Спасова. Тя беше на 4, когато дойде. Школата съществува вече 24 години. Последователите й непрекъснато се увеличават. За мен лично най-големият ми успех беше 2009-та, когато с соло играх Круела де Вил, станах 2 в света. На състезанието в Хърватия българските момичета се надпреварваха с над 5000 танцори от 30 страни. За тази сутрин Елица Делчев.